Заслужава ли си да дадеш 3000 лева за Xiaomi 17 Ultra? Ако искате да разберете, останете до края на този клип, защото днес ще направим ревю и анбоксинг на този телефон. Също така ще ви кажа и причината защо реших да си го купя. А сега е време да преминем към анбоксинга на Xiaomi 17 Ultra. Вече ползвам телефона от една седмица и бих казал, че се справя много добре, защото няма никакви лагове, никакви бъгове в системата. Има много хубава свързаност с всички приложения, няма проблеми с Google услугите, което го имаше на Huawei, което ми беше една от главните причини да сменя Huawei с ето това нещо тук.
Това е кейса на телефона, който идва с фотокита и наистина много ме е яд, че трябва да ползвам кейс за този телефон, защото мисля, че това е един от най-красивите телефони, които съм имал до сега. В смисъл, погледнете го. По принцип, зеления вариант е ужасно красив, но нямаше в наличност, когато го купувах. Но всеки детайл е много, много приятно изработен. Наистина се чувства, особено отпреде, наистина прилича като на iPhone. И като захвата като iPhone. В смисъл, носи луксът на iPhone и същото време привилегиите на Android, което мен много ме радва, защото Android имат много хубави операционни системи и това нещо е с Snapdragon 8. Това мисля, че е в момента най-силният чип на пазара и общо взето съм много доволен. Всичко работи бързо и няма затруднения като цяло в самите процеси на телефона. Huawei бие. Xiaomi-то малко изостава в камерите. Те са много добри, но Huawei прави наистина неземни снимки, особено с AI обработката си. Но мога да кажа, че на Huawei всъщност единствената... Но мога да кажа на Huawei, че единственият му плюс е камерата. Нищо друго. Аз реших да го сменя главно заради Google услугите, защото много, много мъка ми създадоха. И като цяло не съм доволен въобще от Huawei. Всичко става много бавно. Не получавах... всъщност и още не получавам на този телефон SMS-и, които са важни. Да кажем, за да се логнеш в някаква платформа, трябва ти код, който ти не го получаваш. Просто защото няма добра свързаност. И по този начин този телефон ти пречи и те прецаква, което никой не го иска съответно. И затова бих казал, че аз повече може би Huawei никога няма да си купя. Колкото и добра камера да извадат, надали ще си купя отново. На този телефон на Huawei бих му дал оценка около 5 от 10. Единственото нещо, което е хубаво, пак казвам, са камерите. Докато при Xiaomi-то няма никакви проблеми. Тук мога на Xiaomi-то да му дам 9 от 10, защото може би като за този ценови клас бих искал камерите да са още по-хубави. Въпреки, че са на много високо ниво, може още малко. За телефона наистина съм много доволен от покупката. Аз лично много се радвам, че я направих. Може би 1500 евро са малко повече като пари, но мисля, че направих добър избор. И сега малко да копирам The Clash Royale, ще направим сравнение на 3 хубави и 3 лоши черти на този телефон. На първо място бих казал изработката и премиум усещането на този телефон. Мисля, че наистина са се постарали да се чувства луксозно. На второ място бих сложил камерите и на трето място бих казал дисплея, защото наистина е много хубав. От към лошите черти бих сложил в същото време отново камерите, защото малко ми се искаше за тези пари да е малко по-добро качеството, въпреки че е много добро, можеше малко по-нагоре. Друго нещо, честно казано, наистина не се сещам. В смисъл, пишете ми в коментарите за другите две черти, защото аз наистина не мога да дам в момента нещо, което да ме дразни. Нито имам проблеми с софтуера, нещо да бъгва, да забива, нищичко. Просто съм много доволен. Няма нещо, което да ме издразни. Ако ви е харесало това ревю на този телефон и анбоксинга му, можете да праснете лайка и да се абонирате за канала, защото гоним 1000 абоната.